Здравейте! В това видео ще ви покажа как след направена резервация на платформата на FindDBG вие виждате, получавате информация и може да разгледате подробности по отношение на резервацията. За целта нека преминем на платформата. След успешно влизане във вашия профил, ако на вашия обект е направена резервация, вие ще получите нотификация, като тази тук отпред. Кликайки отгоре, веднага ще ви отведе в страницата на резервации и репорти, където ви виждате всичко, що се случва с вашите обекти. Тъй като ние имаме един демо обект, който е хотел, и вече добавихме един нов, който е апартамент. Видимо, дата на резервацията 25.09.23 година, час на настане, ден на настаняване, дата на заминаване, престой. Обща сума за плащане от клиента, начислена комисиона и статус на съответната резервация. Тя не е платена, тъй като за целите на видеото преминахме само през стъпката как да достигнем заплащането. В случай, че бъде платена, тя ще получи статус платена, а тук може да видите повече информация по отношение на самия гост и фактурата, която е издадена към него. Всички резервации, които всъщност получавате, ще бъдат изпратени и на вашия имейл и те ще изглеждат по този начин. Здравейте! Тук е информацията, номер на резервацията, статус на резервацията, начин на плащане, към кой обект е, адрес на получаване, място, дата на пристигане, дата на заминаване, брой дни, брой възрастни деца, допълнителни услуги, които са начислени и обща сума за плащане. По-надолу може да видите и допълнителна информация за създателя на самата резервация, както и информацията за гостите. След като видите и тази информация, можете лесно и бързо също така да видите и разпечатате фактурата, която е в платформата във вашия профил винаги и да следите, контролирате и виждате какво се случва по отношение на вашите резервации. Благодаря ви. Ако имате въпроси, свържете се с нас или пишете в коментарите.